Здравейте, колеги! Отново сме заедно по една тема, която предизвика огромен интерес. Ние за пореден път ще се опитаме да се срещнем и да поговорим за възможностите на платформата Teams. Знаем, че това в момента ви е изключително актуално, затова ако за някой се повторим, тези, които ни слушате за пореден път, нека да бъдем извинени, защото със сигурност между многобройните слушатели, които са заедно с нас тази вечер, има и такива колеги, които за първи път ще чуят някои послания от нашият уважаван вече за пореден път общуващ с вас, колеги, лектор, госпожа Таня Сребрева. Аз няма да правя дълги въведения, за да можем да оставим максимално време за това тя да обясни и да сподели с вас и нейния личен опит и възможностите на платформата Teams. Нека да се поздравим с началото на новата учебна година. Отново да ви пожелая много здраве, късмет, да бъдете устойчиви, да бъдете оптимисти, да държите здраво руля на един кораб, който следва правилната посока. Бъдете уверени в това, което правите, а ние от Клет България ще бъдем до вас, за да ви подкрепяме във всеки един момент, както и до сега. Таня, добре дошла! И така, по една любима вече тема на наистина огромна наша публика Teams, платформата Teams. Миналия път на срещата, която направихме преди старта на учебната година с теб, ние доста подробно обяснихме инсталиране, начални бутони и така нататък. Сега ще те помоля по-накратичко да минем в този аспект, а да отделим повече време на функционалности, защото и въпросите, които колегите поставяха, явно така това сякаш вече е по-актуално. Таня, добре дошла и успешен вебинар! Благодаря, Ели. Започваме без да губим време. Ще се извиня на колегите, ще си спра камерата, за да можем връзката да бъде малко по-добра. Да, ще следя чата и ще внимавам да не пропуснем някой важен въпрос. Добре. Колегите могат да задават спокойно в чата въпросите си. Ще се постараем да бъдем максимално полезни. Споделям екрана и започваме. Платформата на Teams, това, което досега многократно сме говорили с вас, може да се използва по три начина. Единият от тях е да го използваме в браузър, тогава, когато си стартираме браузъра, с който си работим, дали Google Chrome, дали Mozilla. Там напишем Office 365, влезем в нашия профил, който ни е даден от МОН, ние ще имаме достъп до всички инструменти на Office, като Outlook, като Word, Excel, PowerPoint и един от тези инструменти, това е Teams. Втория начин, по който можем да влезем, както в момента вие виждате моя екран, това е ако ние си изтеглим и си инсталираме тъй нареченото десктоп приложение, т.е. ако ние си го инсталираме на нашия компютър като приложение и оттам ние реално да си менеджираме цялата работа по отношение на нашите екипи, на работата с учениците. И третия начин, по който можем да стартираме Teams, това е от мобилния си телефон. В магазина на операционната система, на която ни е телефона, дали ще е Google Play, дали на Apple, просто като изпишем Teams, можем да си го инсталираме и на мобилния телефон. Няма значение по кой от трите начина работим с децата. Най-много възможности и функционалности предлага настолното приложение и точно поради тази причина днес ще се спрем на него. Мобилното приложение, разбира се, изглежда по малко по-различен начин, но и той има тази функционалност за провеждане на събрания, за разглеждане на файлове, дейностите, които въобще ги има в приложението.
Миналия път се спряхме с вас на нашия профил и на настройките, които са на нашия профил по отношение на темата, по отношение на визията на екипите и на езика, на който е нашето приложение. Споменахме, че понякога, когато прави своите актуализации, автоматично преминава на английски и затова е необходимо да се върнем отново на български език. В момента, в който си изберем езика, се появява едно бутонче, с което да съхраним промените и автоматично Team ще се затвори и ще се отвори отново вече с настройките, които са ни дадени. Настройки по отношение на нашите известия, по отношение на устройствата, с които работим, по отношение на нашите обаждания, включване на гласовата поща, т.е. това са стандартни настройки на едно приложение, така както на мобилните телефони ние можем да си го настроим по достъпен за нас начин. Няма да се спирам повече на тези настройки. Започваме с това какви инструменти имаме в Teams, с които ние да работим. Първото приложение, което ние имаме, това са тъй наречените дейности. Тук ние виждаме всичко, което във времето ни касае, което се е случвало с нашия профил и ние получаваме в червена точка уведомление за това нещо, а както и тези неотворените са с удебелен шрифт. В стената ги виждаме всички тези дейности, които ние ги имаме. Следващия инструмент, това е чата. В чата ние можем да осъществим комуникация с някой член на нашите екипи индивидуално. Т.е. тук са вкарани както всички учители, така и всички ученици на училището. Може да им пишем, можем също така да изпращаме важни съобщения, да изпращаме, да форматираме едно наше съобщение, за да привлечем вниманието на този, който на който изпращаме съобщението, дали ще бъде с по-голям шрифт, дали ще бъде с по-тъмен цвят. Тоест, ние различно от стандартния шрифт можем да изберем и друг за привличане на вниманието. Можем също така да изпращаме тъй наречените важни съобщения и спешни съобщения. Това става от удивителния знак, който го имаме тук долу. В момента, в който изберем да изпратим едно важно съобщение, веднага ще се получи червената лента, автоматично ще излезне текста важно и ние трябва да въведем нашето съобщение. По същия начин и с съобщенията спешно, но с тази разлика, че на всеки 2 минути в продължение на 20 минути потребителя, към когото изпращаме съобщението, ще получава тъй наречената нотификация или уведомление за това нещо. И съответно това ще привлича вниманието му, той да отвори писмото, което ние сме му изпратили. Можем да прикачаме файлове, както можем и да провеждаме с конкретен потребител видеоразговор, аудиоразговор, да си споделим екрана с него, както и към чата с този потребител. От това бутончето горе с човечетата ние можем да добавяме и друг потребител към този чат, за да може едновременно с няколко човека да комуникираме. Тоест, идеята на чата е също комуникация, както в екипите, но с определени потребители, с които ние имаме дадената работа, която да свършим.
Тоест, това означава, че много бързо и лесно учителят при нужда, ето както сега са и големите страхове, ако някое дете се наложи да излезе и да бъде в домашни условия, учителя може наистина индивидуално да комуникира с него. Таня, всичко, което му задава учителя през чата, по някакъв начин пренася ли се там, където детето е в класа си, когато Не. отправиш? Не, да. Не, това е индивидуален чат. Той е ограничен само с потребителя, с който комуникираме. Да. Това е един вид както Бърз. Viber, както Да. Messenger за индивидуална комуникация. Да. Можем да им изпращаме файлове. Ние вече имаме такива случаи, в които деца започнаха по някаква причина да отсъстват и тук във файлове ние да им изпращаме текущите задачи, така че да могат и те да следят заданията, които даваме в час на учениците. Да, нека да кажем на колегите, че ти реално в момента правиш симулацията с реални хора през твой реален акаунт и реални твои ученици, така че тя е симулацията, уважаеми колеги, от страна на това какво прави учителят и какво прави ученика. Така ще се опитваме двойно да разиграем представата и да направим препоръките за упражненията. Да. Ще прескоча за мъничко екипи и асайнмент, защото искам по-подробно да се спрем на тях. Преминаваме към календара. Календара е вашите лични ангажименти, които вие имате в платформата на Teams. Той може да бъде за работна седмица, за конкретен ден или за седмицата с събота и неделя. Вие избирате как да си го настроите. В зависимост от това къде искате да си планувате някакво събрание, достатъчно е ние да кликнем върху въпросния участък, в който искаме да планираме събрание. Да си сложим заглавие на събранието, да си добавим участници, с които да направим това събрание, да кажем кога, отколко, до колко часа ще продължи събранието, и дали то да не се повтаря, дали ежедневно, ежеседмично или по избор в определен период от време да се изпълнява това събрание. Тогава, когато ние работим с екипите, е хубаво да си планираме събранията, не от календара, а от самите екипи, защото така автоматично ще се добавят всички участници на екипа в това планирано събрание и то ще отиде както в нашия календар, така и в календара на всички участници. Обикновено колегите си плануват часовете, така както им са по седмично разписание в отделните екипи и задават то да се повтаря ежеседмично и по този начин всяка седмица в деня и в часа, който ние сме задали на съответния екип, да има събрание, то ще се планува и ще започва автоматично и в нашия календар. Ще се върна след мъничко, когато говорим за събранията, за това как с целите екипи да си планувате събрание, което да излиза в календара. В обаждания, това е един ви нашия телефонен указател. Да, в адресната лента ние можем да търсим някой потребител, да разговаряме с него, да комуникираме с него. Тук в абонати ние можем да си направим един вид списък на всички абонати, с които най-често ни се налага да комуникираме. И вместо да ги търсим всеки път в лентата, в хронологията, да ги търсим от тук направо от абонати, ние можем да пишем на съответния потребител, да му изпратим имейл, да проведем видео или аудиоразговор с него. Тоест, един вид обажданията,
Това ни е телефонния указател. Имаме си, разбира се, и тъй нареченото бързо набиране, така както на телефоните, ако натиснем примерно цифрата 1, набираме определен потребител, на 2 друг и тъй нататък. И тук имаме възможност също да направим тъй нареченото бързо набиране, за да добавим колеги или потребители с по-голяма функционалност в платформата. В файлове ние виждаме всички файлове, с които ние сме работили. Всички файлове, които сме изпращали на учениците, независимо от това в кой екип това нещо се е случвало. Тоест, това са файловете, с които ние като потребители сме работили в платформата на Teams. След което следват въпросните три точки, с които ние говорихме, че въобще и в Office 365 и в Teams са инструмент, който ни показва още действия. В случая тук при приложенията в още действия ние виждаме още приложения, с помощта на които ние можем да работим. Тук са и електронните учебници, като идеята на Министерството беше и учителите, и учениците при електронното обучение да имат достъп до електронните учебници, за да може, когато те се подготвят, когато те работят, да им са под ръка електронните учебници, а не хартиения вариант, ако в даден момент, разбира се, той не е пред тях. Таня, преди да продължим с приложенията и на твоя ход на представенето, нека да обърнем внимание на един въпрос. Мисля, че има логика в него, е свързан с календара и настройките. Дали учителят може да настрои така работата в платформата, че учениците да започнат работа след като учителят вече е там? Да, тогава, когато той планира събранията. Значи, когато учителя планира едно събрание, учениците направо влизат в това събрание. Иначе, по всяко едно време, в екипите те просто натискат бутона събрание и те самите инициират такова. И един вид учителя влиза като гост в това събрание и няма правата да контролира работата на останалите членове на екипа. Докато ако учителя планира събранието, той вече е организатор на това събрание и присъединявайки се учениците към него, те са тъй наречените участници и учителя може да им делегира права по отношение на споделяне на екрана, по отношение на заглушаване на микрофони, на изключване на определени участници от събранието и т.н. Така че наистина е много по-добре тогава, когато колегите планират събранията. Да, и то през бутона планиране на събрания, не през календара, доколкото вече. По-лесно е за това, защото в момента, в който отидем на екипи, Да. отидем в някой от екипите, бутончето за събрания вече е изнесено в последната актуализация на Teams. Бутона е изнесен горе в дясно. Това е така. Преди беше тук долу, където е чата, където публикациите, вече е изнесен тук горе и до него има една стрелкичка, с която ние можем да започнем ново събрание, можем и да планираме събрание. И в момента, в който натисна планиране на събрание, вече той ще бъде за целият този екип планиран това събрание. Аз сега ще направя едно събрание, примерно ще си го кръстя проба, което ще бъде днес от 18 часа, примерно не до 18:30. Тук съм през 30 минути,
часовете, но това не пречи ние да изтрием и ако аз искам, примерно, да кажа да ми е до 18:40, веднага автоматично ще се промени продължителността на този час. И ако аз дам той да се повтаря ежеседмично, той ще го вмъкне в календара на екипа всеки четвъртък от 18 до 18:40. И сега, ако аз дам бутона изпращане, вече аз съм планирала самото събрание. Когато отида на календар, ето веднага ми излезна, че в 18 часа аз съм планирала въпросното събрание, така излиза и в календара на учениците. И учениците реално като натиснат тук, вече могат да се присъединят към събранието. И така всеки четвъртък ми излиза моето събрание. Въпросът е, че всяко едно събрание, което ние си го плануваме, от тук нататък в целия календар. Тоест получава се една серия. Не случайно, за това вече имаме преглед на серията. И ако аз пак натисна, че той се случва всеки четвъртък, аз мога да отида по избор и да кажа коя ще бъде крайната дата на това събрание. Примерно аз като крайна дата мога да си избера края на първи срок. Тоест, това е учебната програма на всеки учител. Учител. Точно така. Да, календара, един вид учителя може да си го направи, както неговото седмично разписание. Че в понеделник, примерно от 8 до 8:40 има математика с 7-я клас, да влезне в екипа на 7-я клас, да си планува часа по математика. После, ако той втори час има математика в 7-ми Б, да влезне в екипа на 7-ми Б клас, да си планува съответния час и с времевия диапазон. И тъй като много колеги използваха този инструмент за планиране на събранията, оказа се, че след 15 юни, след 30 юни, тъй като са давали ежеседмично да се повтарят тези събрания, те продължаваха да се инициират. И точно поради тази причина е хубаво вие да си настроите крайния период, в който да бъде включен в календара. Обикновено това е края на първия срок, защото втория срок може да има някакво разместване в програмата или пък примерно на 15 юни, 30 юни, ако това се случва през втория срок. Не го оставяйте без край плануваното събрание. Да, това стана ясно и още един въпрос, който премина, мисля, че ти частично отговори. Когато сме задали начален час на даденото събрание, стартираме автоматично. Всички, които са поканени да участват, включително и учителя, събранието е стартирано. Ако учителя не е наличен в момента, то е въпрос вече на спазване на определеното време, доколкото разбирам. Да, реално аз сега планирах за 18 часа събрание и ще видим, така или иначе ще си поговорим малко за екипите. Ще си поговорим мъничко за екипите и може би тогава видим, се стане ясно, да. Ще видим как веднага на събранието ще ми даде уведомление, че започва. Аз имам планирано събрание, да. Ще се появи бутончето и в екипа, защото аз го планирах в екипа по компютърно моделиране. Реално тук в 18 часа ще се появи бутончето за начало на събранието и учениците ще могат да се присъединят към него. Да, ами колеги, нека да изчакаме да мине Таня през бутона екипи, защото тя вероятно всичките тези детайли, за които започнахте и вие да питате, предполагам, че ще се изяснят в хода на представенето. Таня, да не нарушаваме ритъма и логиката на твоето представене.
Добре, преди да започнем с самите събрания в екипите, тъкмо имаме 5 минутки, докато започне самото събрание, Да, хем да ви покажа. да направим демонстрацията. Събранието, да. Искам мъничко само да ви кажа малко за присъединяване или създаване на екип. Какво представлява това? Тогава, когато ние си направим един екип, можем ръчно да добавим ученици към екипа, а можем и те да им предоставим един код на екипа, с който те да се присъединят. Тоест, това, което те трябва да направят, е да отидат на бутончето присъединяване или създаване на екип, тук да въведат кода и да натиснат присъединяване към екипа. Това, което аз съветвам колегите, примерно екипите, които си създават за разширена подготовка, факултативна, за различните клубове, които те имат. Няма нужда да си губят времето да ги пълнят тези екипи с имена. Спокойно на тези ученици могат да предоставят кода и те автоматично да се налеят в тяхните екипи. Много бързичко ще се спра и на създаването на екип, тогава когато учителя иска да си създаде такъв екип. 4 възможности имаме. Създаване тип клас, това са стандартните екипи, такива, които ние ги имахме, създадени през изминалата учебна година с нашите класове. Професионална общност за обучение, това са за учителите, тогава, когато вие работите в определени комисии помежду си, в методически обединения, вие можете да си направите една такава професионална общност за обучение и да комуникирате помежду си, да споделяте файлове, да обсъждате въпроси. Служители за административната част в училище, различни клубове, занимания по интереси, вие можете да си направите и с четвъртата възможност. Аз обикновено, независимо от това дали създавам клуб или клас, винаги с най-много, така най-ми допада, така да кажа, първата възможност и затова ще разгледаме нея. Най-напред трябва да си сложим име на нашия екип. Какво искам да ви обърна внимание тук. Имаме възможност да създадем екип, като използваме вече съществуващ такъв като шаблон. Тоест, ако аз имам математика в 7-я клас и искам да си създам втори екип, който да ми бъде факултативна подготовка с този клас, няма защо от нулата да го създавам екипа. Мога да отида на създайте екип, като използвате съществуващ такъв, да кажете от кой екип искате да вземете в същите тези неща, т.е. да го използвате като шаблон. След като изберете екипа, той ще ви попита кои неща от първоначалния екип искате да включите в това копие, което създавате. Обръщам внимание на колегите, че е хубаво да си сложите отметка тук да ви се прехвърлят и членовете, т.е. и учениците също да се включат в този екип, за да се налеят автоматично в новия екип, защото така ще си спестите и доста време и в момента, в който отидем на създаване, този екип ще се създаде със същите раздели, със същите членове, всичко, което ние сме казали и автоматично членовете ще бъдат добавени. Можем да добавяме още ученици, можем да добавяме още учители, ако искаме с бутончето добавяне, а с бутона пропускане, нали, вече можем да прескочим тази стъпка и автоматично ще бъде създадено това копие, което ние искахме. Така че допълнително, ако искате вие да си създавате екипи, отиваме на създаване на екип и си избираме дали нов екип ще си създадем или от шаблон, в зависимост от това, което
ни е необходимо за нуждите на провеждане на нашите часове. Така, продължавам нататък. Вече сме в екипите. Всеки един екип ние можем да си го пренареждаме. Те са едни плочки, разположени в мрежа, и ние можем да си ги наредим по начин, по който на нас ни е удобно, т.е. тези класове, с които имаме най-често работа, могат да бъдат най-отгоре, останалите отдолу и т.н. Всеки един екип, на който отидем, ние имаме създаден автоматично един канал общи, в който провеждаме нашите събрания. Имаме тъй наречената стена на екипа или публикациите, където виждаме всичко, което се случва във времето с този екип, раздела файлове, където качваме всички файлове за учениците, бележника на класа, заданията, обобщение на всички задания, които сме дали в оценките и т.н. Аз ще започна да си провеждам планираното събрание, така че отивам на него. Аз не съм го актуализирала ли? Да, стана 18 часа. Само секунда да видя. На 17 септември от 18 до 18.40. Добре. Нещо не ми стана. Само секунда да видя. Компютърно моделиране втория общи. Добавили ли сме участници? Да. Да, те са. Да. Той е целият екип автоматично. Целият екип автоматично се добави. Само да видя. Помощника на. Само секунда да погледна какво се случва тук. Само да го проследя. Ще променя маничко часа, да не би нещо да е станало в самото събрание. Така. През това време ще си поговорим малко за екипите и за това какво се случва. Това, което искам да помоля колегите понякога да бъдат... Да, две събрания едновременно, тук виждаме, че са, да не би две събрания едновременно да са отбелязани. Не, не. Колегите да бъдат по-търпеливи понякога в Teams. Все пак това е една платформа, която е била създадена за бизнеса. И по време на пандемията реално те засилват своите инициативи и фокуса към образованието, за да могат да бъдат в полза на учителите. И понякога има актуализации. Вие знаете, че в началото имахме по-малко функционалности, с времето те стават повече. Понякога има определени функционалности, които не работят, защото предстои някаква актуализация и т.н. Така че има случаи, в които понякога ние си мислим, че ние не правим нещо както трябва, а то има някаква актуализация и затова не се случват нещата. Вие знаете, че и в началото, когато МОН пусна акаунтите и събранията трудно тръгваха, и ученици трудно се присъединяваха към нашите екипи, но с времето тези неща си дойдоха, дето се казва, на мястото. Така, започваме едно събрание, за да може да си поговорим малко по отношение на функционалностите в събранието.
Вие най-напред може да си сложите заглавие на вашето събрание. Обикновено учителите тук слагат темата на урока, включена камера, включен микрофон, настройките, които имате на устройството, и натискаме бутончето присъединяване, за да започне събранието с екипа. Това, което искам да ви обърна внимание, е, че след последната актуализация бутоните, с помощта на които ние работихме в Teams, са изнесени ето тук горе и са малко пренаредени по малко по-различен начин. Това, което имаме различно, е, че дадено събрание на нас ни се инициира в отделен прозорец. През това време ние можем всичко останало да си включваме, да си изключваме различно от събранието. Можем да виждаме участниците. Ето вече към моето събрание се присъедини един участник. Това, което е новото и което искам да обърна внимание на колегите, е, че до списъка с участниците в нашето събрание ние имаме вече три точки. От тези три точки тук до участниците, две важни неща, които биха били полезни на колегите. Първо, изтегляне на присъствен списък. Тоест, ние вместо да проверяваме тук кои ученици са влезнали в нашето събрание, можем да си изтеглим тъй наречения присъствен списък, в който ще свали на нашия компютър в екселски файл кой участник в колко часа се е присъединил към събранието. Освен това, от управление на разрешенията в браузер на нас ще ни се отворят настройките на самото събрание. Настройките по отношение на нашето събрание. Това, на което искам да обърна внимание на колегите, е възможността, по принцип, когато ние създаваме едно събрание, всички участници са с равни права. Ако ви направи впечатление, и двамата участници сме с еднакви права в момента, сме на една линия. Тогава, когато ние настройваме кой може да представя, ние можем да изберем само ние да сме представящи. Тоест, ние да имаме правата да контролираме събранието. След това натискаме бутончето записване и вече само докато сме в събранието, само ние имаме тези права. Сега, като се върна отново в моето събрание, ето вече 3 минути продължава събранието ми. Няма нужда да прекъсваме събрание, да правим настройки, да влизаме отново. Докато сме си в самия част, ние можем да контролираме управлението. И да, много питат колегите, Таня, за това, за контрола върху камерата и микрофона. Да, ето, аз не случайно обърнах внимание одеве, че и аз, и Василий бяхме с равни права. Сега, след като промених само аз да съм представящ, вече в самото събрание аз съм представящ, Василий е участник и той няма правата да спира микрофони, да споделя екрана, да заглушава, да гони участници. Тези права са само мои. По всяко едно време аз мога да делегирам отделни права на даден участник. Тоест, ако аз сега искам Василий да го направя, той да ми покаже нещо, да си сподели екрана или да
коментира нещо, от трите точки до неговото име, аз мога да дам направи представящ. И в момента, в който аз го направя представящ под формата, ще ме предупреди, че той може да изключва звука, да премахва хора, да допуска хора и вече той ще се качи при мен. Всички останали участници обаче ще продължат да бъдат без права. Дала съм му права, той е споделил екрана, показал е това, което е трябвало. От тук нататък аз отново от определене на участник ще си го върна при участниците. Тоест, по всяко време на часа на определени ученици ние можем да даваме права и да отнемаме права от нашите събрания. Така че това е един много добър инструмент, който могат да използват колегите. Участниците, те могат да се скриват, да се показват от това първото бутонче, което е с човечетата. До участниците, трите точки, изтегляне на присъствен списък и управление на разрешенията, където да делегираме права на участниците. Присъствения списък платформата го изтегля в папката Downloads или в изтеглените файлове на компютъра. Освен това, ние можем да изпращаме съобщения, докато провеждаме нашия час, т.е. можем да им напишем страница, домашната работа, въпрос, който да им поставим за дискусия. Т.е. второто бутонче ни е за чата. Третото бутонче е с ръчичката, така както колеги, които работят с Zoom, са свикнали да го използват. И тук в Teams, ако определен участник иска да вземе думата, така както в час ние учим учениците, че с вдигане на ръка трябва да дадат сигнал, че искат нещо да кажат. По същия начин и тук в Teams те могат с този бутон за вдигане на ръка да ни дадат сигнал в платформата, че искат да вземат думата. Веднага виждате, се появи тази жълта ръчичка до участника, че иска да вземе думата. От трите точки аз мога да дам сваляне на ръка, да му сваля ръката и т.н. Ако аз задам един въпрос и помоля учениците с вдигане на ръка да ми дадат сигнал, когато са готови с отговора, те ще се подредят най-отгоре в този списък. Ученика, който пръв е вдигнал ръка, той ще бъде най-горе. Ученика, който втори е вдигнал ръка, втори подред и т.н. Така че от тук вие можете да добивате и представа за бързината, с която учениците са вдигнали ръка. Таня, след секунди само да дадем малко указание на това, което аз виждам в чата ти, понеже си споделила, не можеш да виждаш детайли от чата. А така, колеги, в момента Таня прави демонстрация през нейния акаунт с нейните ученици. Даже работи на един от компютрите си, на още един компютър, т.е. като ученик, за да можем да ви показваме двустранно. Ние самите всички, които гледаме вебинара, не сме в този списък, така че не си търсете имената, ако това, тук имаше въпрос преди малко, правилно съм го разбрала. И още един въпрос, Таня, от Екатерина, която ни пита, аз виждам 8 участници, ами ако са 26. Вие виждате, Екатерина, 8 участници в вашето събрание или в момента? Ако е в момента, то мисля, че стане ясно защо. Значи, по принцип... В момента това са учениците на Таня, а ние всичките слушаме извън. В момента ние работим през две платформи. Teams сме споделили, а иначе реализираме нашата среща през платформата на Клет, през която се виждаме и провеждаме уебинара. Да, малко натрупване на сигнали става и дано да няма объркване, но няма да значи, може би въпросът на колежката да бъде и по отношение на това колко ученици тя може да вижда. Да, може би. Да. Значи в платформата на Teams, в средната част на екрана,
Вие можете да виждате до 9 участници. Сега, с последната актуализация, тук вече имаме тъй наречения режим заедно и голяма галерия, които ни дават възможност, например, при режим заедно, тук се появяват едни столчета и ако учениците си включат камерите, ги виждаме подредени на тези столчета, т.е. Teams се опитва максимално да даде възможност учителя да има поглед върху повече камери на учениците, така както в Zoom, защото колегите правят аналог. В Zoom имат възможност да виждат, да скролват и да виждат всичките ученици, докато в средата на Teams това не беше възможно. До 9 участника се виждаха на екрана, всички останали бяха долу като иконки. Защо твърдят тук колеги Таня, че и при права само аз отново ученици заглушават или могат да манипулират микрофоните? Това е изобщо възможно ли е? Чисто технически това не е възможно и това е може би спекула от страна на учениците и оправдание от страна на учениците. Нямам па аз обратна информация, нещо подобно да може да се случи. Да, дано да сме отговорили тук на този въпрос, но вероятно това наистина тревожи. Колегите, ами аз ти предлагам да продължим с... Да, искам да продължа с нещо много важно, което колегите могат като функционалност да използват в Teams. Това е... Да, отключват си микрофона сами, казват колегите. Не би трябвало, когато са участници. Нямам компетентностите по отношение на техническата поддръжка, за съжаление. Така, нещо много важно, което искам да споделя с колегите, това е споделянето на екрана. Да, да. Това е идеята и какъв е смисъла на споделянето на екрана. Вие да можете да покажете от вашия компютър и учениците да гледат това, което вие им показвате. Какво можете да споделяте с тях? Можете да споделяте различни прозорци, т.е. само определено нещо учениците да гледат. Можете да споделяте някаква PowerPoint презентация, като когато споделяте PowerPoint презентация, това, което искам да ви обърна внимание, е, че при презентациите, в момента в който ние споделим една презентация и вие и учениците имате достъп да си навигирате по нея. Тоест между първи слайд, прехода, втори слайд, трети и четвърти, учениците могат да го избират. Докато вие като учител, само секунда да ми заради самата презентация, вие като учител, освен че можете да навигирате между презентацията с стрелкичките, да отивате на първи и на втори слайд, това нещо го могат и учениците. Но в момента, в който натиснете ето това ученце, на тях им стават неактивни тези стрелки и само вие можете да навигирате по слайдовете. Тоест, когато споделяте презентация с учениците, за да не си превключват те и да се разсейват, натискайте този бутон, за да може само вие да променяте преминаването между слайдовете на презентацията. Какво друго можете да споделяте? Кое е нещото, което аз много използвах в моята работа? Аз споделях работния плод и оттам нататък всичко, което имах заредено на компютрите, се виждаше и от тях. Защо ви го казвам? Защото вие можете да споделяте всеки един ресурс, който сте си използвали досега във вашата работа в браузер. Можете да си споделите и всеки един електронен учебник и да работите съвместно с децата, така както в час
им казвате, отворете си учебниците на страница 56 и нека да разгледаме заедно упражнение 4. По същия начин и тук в Teams, вие можете да си споделите екрана, да си споделите електронния учебник и да работите заедно и съвместно върху електронните учебници. Ели? Да, тук ще кажем няколко думи, само да покажи малко повече от лентата. Както виждате, колеги, Таня сподели едно от приложенията, което от Министерството, разбира се, интегрирано в платформата Teams. Това я прави образователна платформа. Това е цялата колекция от електронни варианти на учебници на КЛЕД България, както виждате, от 1 до 11 клас, включително и чуждите езици. Като тук, само така, ако можеш, Таня, задръж за секунда, тук виждате няколко опции. На първо място, там където е настолният компютър и телефончето, това са електронно четимите учебници, до които имат достъп всички ученици, така наречените безплатни или PDF-и, както сме свикнали да ги наричаме. Следва познатата на малцина вече, може би на по-голямата част от вас, логото на нашата нова платформа и среда, бих казала по-точното наименование, електронна среда за обучение EASY. Влизането в EASY и по-надолу електронните учебници ще става чрез специален код, който вие, уважаеми колеги, работейки с продуктите на КЛЕД, ще получавате или по електронен път, говоря за учебниците 5, 6 и 7 клас, или от нашите представители или от нас тук в офиса за учебниците от 8, 9, 10 и 11 клас. Така че възползвайте се от тези възможности. Нека да отворим един учебник, Таня, за да видят колегите в момента, че реални ресурси, ето, например, да речем на география, съвсем на посоки ще отворим в момента, електронните ресурси, които сме създали в електронната среда EASY, се отварят през Teams и функционалностите с реални учебни ресурси стават изключително големи и много ценни за вас. Да. Всичко това, което, уважаеми колеги, в момента виждате, е част от учебно съдържание, което вече е разработено от нашите екипи. Ние се стараем в момента да ви зареждаме реално платформата EASY за началото на учебната година. Проверяваме всеки ден уроците и пускаме отделни порции. Ето ви един динамичен ресурс, който динамично ще се реализира през Teams. Тук може да се коментира, да се обяснява, да се говори, да се посочва и така нататък. Аз се обаче ще помоля, Таня, да демонстрираме точно функциите с правата на учениците през задача, например, която виждам в момента на нашата стена. Да, това е попълване, което е така много-много интересно. Това е едно от нещата, които аз... Да, ще обясня за регистрацията. Да. Това е едно от нещата, които аз използвах много често в работата си. Както виждате, аз в момента съм си в Teams, в момента съм в събрание. Да. Провеждам си часа, показвам си в момента в час ресурсите на учениците, като съм си споделила работния плод. В момента обаче, в който застана с показалица на мишката, ето тук горе, на мен ми се появява ето тази черна лента. Това си е функционалност на Teams за отстъпване на управлението. Да, в момента, в който натисна на отстъпване на управлението, аз виждам списък на всички участници в моето събрание. И аз мога да отстъпя на някой ученик управлението, ако съм си споделила екрана, ако съм дала някоя конкретна задача и искам да чуя отговора на учениците, по този начин аз мога да им отстъпя управлението. Тук при отстъпване на управлението, обаче имайте предвид, колеги, че само тези, които са от настолното приложение, само на тях можете да отстъпвате управление, а не които са влезнали в браузър или от мобилния телефон. Така че, ето сега, аз ще отстъпя управлението на Василий и вие ще видите, че на моя екран
ще се появи и неговата мишка. В случая, в момента и двамата сме на екрана. Той ще натисне тук, ще въведе хоризонт. Ще въведе думичката хоризонт. Да. И ще пише той, след което аз мога да му отнема, да му спра правата, достъпа, който съм му дала, да дам достъп на втори ученик, той да отговори на следващата задача и тъй нататък. И по този начин интерактивно да работим заедно с нашите ученици едновременно върху ресурсите, които ни се предлагат. Да, точно, точно това е хубаво, уважаеми колеги, че готовите ресурси, които предлагаме, ние са с всички възможни типове задачи, като привлачене, съединяване. В случай ние демонстрирахме само една задача с попълване, за да се убедите в това, че всички интерактивности на електронните видове задачи работят, функционират, и това е едно безкрайно удобство, което така на бихте могли да се възползвате и да прилагате в своята практика. Да, това са задачи с озвучаване. Има си озвучаване в Teams, тогава когато споделяме екрана. Ние трябва да споделим звука и с останалите участници. Това можем да го направим както първоначално, когато си споделяме екрана, така и по време на самото споделяне. Понякога ние можем да искаме да чуват децата звука, в даден момент да спираме звука, после пак да им пускаме звук, и затова по всяко едно време ние можем да спираме и да пускаме звука на нашите материали. Това става ето от този бутон тук горе в черната лента. Тоест аз мога да им пусна звука и да им пусна даден аудиозвук, след което да ги накарам учениците да отговорят пак по същия начин с отстъпване на управлението, да посоча конкретен ученик, който да отговори на моя екран. Тези колеги, които са работили с отдалечен достъп, един вид в Teams, отстъпване на управлението е аналогично на приложението TeamViewer, в който ние можем отдалечено да отстъпваме права на друг участник и той да работи върху нашия компютър. В случая той не работи върху компютъра, работи върху приложенията, които ние му зареждаме. Реално работим онлайн в реално време. Върху един общ ресурс. Точно така. И това е чудесна възможност, за да не се намъчите ви да употребявате усилия, уважаеми колеги, да създавате сами ресурси. Това е ценното на готовите ресурси, които паралелно са създадени към хартиените традиционни учебници. Това е новото поколение Easy. Имайте търпение, поетапно качваме уроците, така че вече тези от вас, които са видяли и са успяли да го достъпят, със сигурност се възползват от възможностите. Платформата Китабо, която мнозина от вас познават, продължава да действа паралелно с новата ни среда Easy, и кодовете, които сме ви предоставили или ще ви предоставим, са достатъчни за тези от вас, които имат профил, да активират новия достъп чрез кода, който имат през профила, който вече са създали или са използвали. И още няколко заключителни думи да кажа във връзка с актуализацията, която има последно на Teams. Значи много е важно ние как ще напуснем дадено събрание. Понякога ние натискахме, когато бяха тук долу бутончетата, червената слушалка, с което ние излизахме от часа, и учениците, имаше случаи, в които ученици оставаха, продължаваха да си водят разговорите.
Учители чакаха всички ученици да напуснат часа и те последни напускаха, защото последния напуснал събранието спира въпросното събрание. Сега вече до бутончето за напускане ние имаме една стрелкичка, от която имаме две възможности. Първата възможност е напускане, където само ние да напуснем събранието. То ще продължи да си действа самото събрание, всички останали участници ще продължат да си комуникират, само ние да го напуснем, докато при край на събранието учителя вече прекратява събранието за всички участници и по този начин слага и край на часа и всички автоматично излизат, платформата ги изхвърля. Всички автоматично отдаденото събрание. Това е принцип на всички платформи и ние сега, ако моите колеги, които ни съпортат, ни сложат край, всички ние ще излезем от тази наша среща или всеки един от вас във времето, в което вече не желая да присъства на нашия вебинар, може просто да излезе доброволно, а ние да продължим да си комуникираме. Аз мисля, че това вече са така принципи, които се наложиха в това дигитално общуване. Да, свикваме малко по малко, получаваме една такава дигитална култура. Да, за мен така някакси е непривично, нали, да чувам събрание, а не учебен час. Аз бих си го нарекала час или среща с учениците, екип, а не клас. Нали, това са все така нова терминология, с която явно, нали, ще свикваме, но това е новото реално. Да, и още нещо много важно на колегите искам да кажа. Тук в файлове аз ви споменах, че вие можете да качвате материали на класа. Защо искам да обърна внимание? Така както за всеки екип автоматично се създава канала общи, където си провеждаме събранията, така автоматично и в файлове на нас не се създава папката материали на класа. Каква е нейната функционалност? В материали на класа всички файлове, които ние ги слагаме, учениците могат само да ги четат, без да ги редактират. Докато ако аз тук сложа един Word-овски файл или една презентация, учениците ще могат да я редактират. А ако я сложа в материали на класа, те няма да могат да редактират файла. Това е важно и особено, което смятам, че ще бъде от полза за колегите. Чудесна информация. Мисля, че това е изключително полезно. Таня, за съжаление, времето на нашето събрание или на нашата оговорка изтича. Виждам, че хората и нашите колеги, които ни слушат, обаче са вътре и не са напуснали срещата. Явно отново сме дали полезна информация. Много ти благодаря. Вече има препоръки за следващи срещи. Аз даже бих си позволила някой колега, който работи с продуктите и с учебниците на Клет и използва възможностите на платформата Teams, можем да го включим и директно да направим един практически урок, през реален урок, през платформата и мисля, че ще бъде така една добра практическа насока, която бихме могли да дадем на всички колеги, които се чувстват все още несигурни. А така че ние ще продължим нататък, уважаеми колеги, да се срещаме. Както знаете, за всички въпроси, които не успяхте да поставите или се интересувате или не успяхте да се осведомите във времето, в което бяхме заедно, моля пишете на познатия ви вече имейл адрес или се обадете в издателството, за да се постараем да ви бъдем полезни. Аз ще си позволя на финала да покажа този екран. А Таня, надявам се, че се вижда. Да, при мен се вижда, надявам се, при колегите. Да, колеги, както вече частично засегнахме в презентацията на Таня,
Вие имате възможност, така или имат възможност да информирате вашите ученици, че от септември месец сега, с началото на новата учебна година, всички, които желаят, могат да закупят през електронния магазин на Клет България. Прихванатия екран, който виждате, показва стъпките, избор на предмет, избор на клас, учебник, да се закупи електронен учебник. Това означава, че вашите ученици ще използват не само PDF-ите на електронно четимия учебник, а и всички ресурси, които вие като учители, използвайки учебниците на Клет България, по безплатен път придобивате, естествено, за да водите своите учебни занятия. Сивото кръгче с буквичката Е означава, че това е електронен учебник с всички екстри, принадени, допълнителни ресурси, които учениците и у дома могат да използват, за да се подготвят за своите часове. Това е една възможност, която стартираме от тази учебна година. Надяваме се да бъде отново в полза на всички взаимно, не само по време на часа, а и самостоятелно у дома. Аз, понеже вече спрях да си споделям екрана и виждам чата, един въпрос имаше по отношение на актуализациите, как да направят актуализациите в Teams. Само да отговоря с това и за сега приключвам. Те се правят автоматично. Тези актуализации ви идват автоматично. Единствено, което можете да направите е там, където отидете горе на вашия профил, можете да натиснете да проверите за актуализация. Платформата ще ви даде съобщение, че прави въпросната актуализация, така че ако евентуално в някакъв период от време не е пристигнала през вас актуализацията. Да се изчака. Да, да се изчака търпеливо, както вече разбрахме. Таня, много ти благодаря. Много ти благодаря и на вас, колеги, които останахте да слушате до края. Да, ангажираме се да продължим тези дискусии отново. Ние ще продължим с нашите уебинари до края на месец септември и подготвяме новата програма за месец октомври, така че да бъдем заедно и да бъдем взаимно полезни. Желая ви хубава вечер на днешния празник. Пропуснахме да се поздравим, но все още има възможност. Бъдете здрави, уверени, обгърнати с много любов, която да приемате и да дарявате днес. На вяра, надежда, любов. Имахме една хубава среща.